mil. Why should the black man in America concern himself since we've been away from the African continent for 400 years, 400 years? Why should we concern ourselves? What impact does what happened to them have upon us? This is a story about four young men from the hood. I mean, from the block. They call themselves the Block Boys. Когато не ме оставя, тая шипана държава ме е закупава. Всеки шипан дедо една ни дава да едем. Кажи ми как да оцелея тука бе хайм. Пак ли да им платя тока и водата? Да им купя нови къщи, да еба мама им космата. Да бачкам цял месец за 300 лева заплата. А вечерта кажи ми с кво да нахраня децата. Всеки ден слушам зомбери на банки. Писта ми да гледам само алкаши и пиянки. Едни и същи мутри гледам цял живот. Е била майката на собствената ми държава съм роб. Motherfucking back your shit.